Hyundai i10 2010 година. 1.1 бензин. Работи идеално. С газ е. Хубави зимни гуми. Който изсипа топката преди колици, за да я сложи на главата, не на Лани, а на Матео Леони. Сега пада вече много е запазена. Топка няма нарушение на Малик Фан долу, като се пребори той за нея. Да видим сега ще стига ли тази топка до Томас Силва. Занимаваше добре в Туни с глава на Тъч Мартин. На 156 000 км. Газ. Вече сме на газ. Работи идеално. Така. Ангренаж сменен 6 месец 24 на 142 700. Масло сменено на 152 000 през юни 25. Сега на 156, значи маслото на 4000 има още 6000 до маслото. Ангренажа на 142, да кажем 3 на 13 000, значи още 47 000 до ангренаж. Напълно обслужена. Кашваш си и караш с зимни гуми. Нищо не иска за правене, карана е. Всичко е тествано, работи. Тук са инструментите, гумата, отдолу бутилката. Бутилката е 2019 година, така че можете до 29-та каране. 3 години 4. Сервизни книжки има тук всичко. И за газта, и за... може да ги видите в снимките. Двата оригинални ключа. Това е. Права, здрава, хубава количка. Заповядайте да